Днес сме в Алкемиста и ще си поговорим малко повече за нишовите парфюми. На първо място искам да попитам какво точно представлява нишовата парфюмерия. Нишовата парфюмерия е свят на ексклузивност, изтънченост и мистерия. Тя е като ароматен подпис, който подчертава индивидуалността на всеки човек. Това е много интересно. А с какво точно се отличават нишовите парфюми? Тези аромати са създадени от редки и екзотични съставки, които не следват масовите тенденции. Нишовите парфюми са дръзки и смели и винаги с най-високо качество. А можеш ли да ми кажеш кои са основните термини при нишовите парфюми, които трябва да знаем и какво означават те? Първо, акорд. Това е комбинация от няколко ароматни съставки, които създават един хармоничен и завършен аромат. Второ, алдехиди. Това са органични съединения, които чрез специална технология биват уловени молекулите на тези аромати и по този начин могат да бъдат концентрирани спрямо нуждите за употреба в дадено етерично масло. И трето, анималистични нотки, които представляват конкретни животински есенции, като амбра, мускус и цибетин. Обикновено се използват в малки дози, но те придават чувственост, топлина и мекота на всеки аромат. И един последен въпрос. Винаги ми е било много любопитно и съм се чудила каква е разликата между тоалетна вода, парфюмна вода и парфюм. Разликата се крие в концентрацията на ароматите, което определят тяхната интензивност и тяхната трайност. В тоалетната вода имаме концентрация между 5 и 15% парфюмни масла. Тя е най-подходяща за ежедневна употреба. На работа, сред приятели през деня, за по-младите в училище, в университет. Парфюмната вода е с концентрация между 15 и 20%, като тя е най-подходяща за вечерни събития, официални, лични поводи и така нататък. А парфюмът е цели от 20 до 40%, което го прави най-наситен и дълготраен. Тоест, той има близо 40% ароматни масла като концентрация, което го прави много издръжлив, много траен и изключително интензивен през целия ден, независимо по какъв повод се използва. Обикновено го използват хора, които искат да подчертаят своята индивидуалност и своя личен ароматен подпис с даден аромат. А тук в Алкемиста имаме и ароматни парфюмни масла. Комбинация в различни акорди от различни съставки за най-различни поводи. Но това е толкова силен аромат и толкова концентриран, че той може да се използва по 2 капки всяка сутрин. Акордите, които са комбинирани в тях, създават мелодии или дори цветове.